Имаше ли приятелство сред децата, които беше в група, сред другите? Ами да, имаше едно-две момичета, от които братовчетката на Шарапова, Дария Шарапова, с нея тренирахме и добре се разбирахме, но не мога да кажа, че точно приятелство, защото по-скоро така може да си разговаряш, нали, с момичетата, но там конкуренцията просто е голяма и всеки гледа да напредва повече и повече. Кое е най-важното нещо, което научи там? Че трябва да си много упорит, за да стигнеш там, на където си се запътил. Кой елемент в играта си смяташ за свое най-силно оръжие? Мисля, че още от малка най-силното ми оръжие е моят бекхенд. И също бекхенд къса топка. И това, че имам наистина голям хъс в себе си. С какво се характеризира съвременния тенис и кои насоки мислиш, че трябва да работиш най-усилено, за да продължаваш да вървиш нагоре? Да, мисля, че последните години тениса дори при жените стана доста силов и определено аз трябва да работя повече над своята силова подготовка и над издръжливостта си, бързината си. Те са много компоненти, на които трябва да се работят, защото тениса стана много комплексен спорт. И е много важно всеки ден да подобряваш нещо от играта си. Кой е най-трудният момент в кариерата ти до момента? Ами беше доста трудно тази година, когато спечелих този труден 25-хиляден турнир. Играх срещу Магдалена Рибарикова, тя след това игра полуфинал на Уимбълдън. Играх срещу Лаура Робсън, тя също е била 30-та в света. Мисля, че за 25-хиляден турнир беше много тежко, но успях дори на финала, почти може да се каже, че играх на един крак, защото болката беше много силна. И след това на следващата седмица трябваше да се откажа в първи кръг от 60 хиляди долара в Турция отново. Мисля, че можех да бъда много по-напред в класирането си в момента, ако бях играла този турнир, защото бях в страхотна форма. На кои хора разчиташ най-много? На кого се уповаваш? Разбира се, на близките ми, на двамата ми треньори. Те винаги са до мен в трудните моменти. Имала съм много тежки загуби. Тежко съм ги преживявала, но те винаги са ми помагали да продължавам напред, нали. Една загуба нищо не значи. Винаги съм се чудила, кога е по-трудно възстановяването след загуба, когато оспорвам матч и една-две точки решат победителя или когато те бият, да кажем, на 0, на 1? Ами в двата случая е много тежко, специално за мен. Аз трудно преживявам загубите, но гледам да се уча все повече, да не ги преживявам така, защото мисля, че и с годините по-добре всъщност става, но та трудно си е. Не знам, може би, когато загубиш по-спорван матч, защото знаеш, че си бил толкова близко до победата. Даже някой път може да загубиш, когато си спечелил повече точки от съперника си, но една-две точки решават матча. Казахме за най-тежкият ти период. Кажи ми, кой е най-хубавият ти спомен до сега от това, което си постигнал? Ами, може да се каже, че беше дори преди две седмици, когато спечелих тук на кортовете на Левски, но за мен, може би, най-големият триумф ще си остане до 14 години, когато станах европейска шампионка. Защото тогава доста неща се промениха така за мен изведнъж. Може да се каже, че станах дори малко по-известна и повече внимание ми се обърна тогава. Това тежи ли, когато станеш по-известен и привличаш повече внимание? Ами определено на тези години, на 14 годишна възраст, на мен доста ми дотежа. И следващите години ми беше доста трудно да направя, смисъл да преходя от джуниорския тенис към жените, защото аз почнах точно на 14 годишна възраст да играя турнири за жени. Даже се представих добре, на първия си турнир играх полуфинал, но да, тежи в един вид. Все по-близо си до основните схеми на турнир, от големия шлем.
Какво става, за да влезеш там? Какво ти трябва още? Да, много меничко ми трябва, според мен. На моменти не ми достигна и малко късмет, така да се каже. Имаше и грешни отсъждения на US Open, които мисля, че доста попречиха третия сет, за съжаление. Даже миналата година така се получи, но нищо не можеш да направиш в тия моменти. Трябва да стиснеш зъби и да играеш матча. Няма какво друго да се направи. Тенис, какво правиш в свободното си време? Ами много обичам, да, когато не съм на тенис корта и когато вече много ми дотегне, така да се каже, от толкова игра. Обичам много да се разхождам, в парка много обичам да ходя, обичам да излизам с приятели, на кино обичам да ходя, съвсем нормалните неща. Дори обичам да ходя малко по магазините, да разгледам някакви неща. Кой ти е любимия филм? Ох, труден въпрос, но може би Рокки много го харесва. Много мотивиращ за мен филм. Много пъти съм го гледала и наистина много ме мотивира. Ти имаш време да четеш или не остава? Ами да, имам време, но може би когато съм повече в настроение, когато не съм много в настроение, не ми е много до четене, може би повече до гледане на някой филм. Някакъв специален хранителен режим спазваш ли? Ами да, гледам да не ям толкова вредни храни. Гледам да ям повече вкъщи, сготвено от майка ми. Защото все пак храната е доста важно нещо от спорта. Ти можеш ли да готвиш? Ами да, опитвала съм се да готвя. Мога да правя много добри палачинки, макар че не е толкова здравословно, така да се каже. Но да, имала съм опит и майка ми помага да науча някои неща. Значи няма да останеш гладна, ако се наложи сама да си изготвиш. Да, разбира се, оставала съм сама и ми се налагало да си готвя, така че мисля, че мога да се справя. Няма да те питам за какво мечтаеш, каква е крайната цел, защото понякога е много трудно да кажеш каква ти е голямата мечта, тя просто е там вътре в теб. Какви са следващите стъпки, които трябва да направиш по пътя към нея? Да, ами най-напред съм си поставила за цел да влезна в топ 100, защото това е може би най-трудната част, да се добереш до топ 100. След това да мога да влизам автоматично в основните схеми на големи шлемове, защото си е доста трудно да се бориш с състезателки от топ 200 и то трябва да играеш 3 мача, за да влезнеш в основна схема, което е доста трудно. Да, конкуренцията е изключително голяма. Да. То затова се мислят някакви промени в организационно често, да, между ITF и ATP и WTA. Какво е мнението ти за тези промени, които се готвят? Смяташ ли, че е редно голямата част от парите да отиват при малък брой тенисисти или трябва да бъдат разпределени по-добре? Разбира се, че смятам това, защото всички момичета, и аз съм била с по-задно класиране и толкова време съм се борила да стигна където съм в момента. Много труд, усилия и финансови средства се хвърлят в спорт като тениса, така че мисля, че е редно и тенисистки с по-задно класиране да получават повече финансови. Какво означава за теб участието ти в Fed Cup, да играеш за страната си, а не само за себе си? Беше много добро чувство за мен, защото бях много доволна, че бях поканена отново тази година. Когато бях контузена и не можах да отида миналата година, беше доста разочароващо за мен. Но радвам се, че бях поканена отново да играя за България, защото това е страхотно чувство. Просто нищо общо няма с това, когато се състезаваш само за себе си. Аз ти пожелавам да постигнеш нещо много по-голямо от това, което каза, че ти е до сега, до 14 години европейската титла, да имаш много, много по-големи успехи. Много ти благодаря за интервюто. Благодаря и аз.